Продължаваме разговора с доктор Боби Бобев, бивш посланник на България в Албания и в Косово, и Георги Пашкулев, колега журналист, главен редактор на информационна агенция БГНС. Една тема, която може би би донесла частично отговори: могат ли Албания и Република Северна Македония да станат ядро на евроатлантическа стабилност? С други думи, ако България в сравнително успешен порядък, и то не че не съществува в един не много активно изговарен вариант, но просто да го представи като официална позиция, че разглеждаме Скопие и Тирана като устойчива стратегическа двойка от региона, че отделянето на двете страни една от друга ще бъде контрапродуктивно и много опасно за сигурността не само в региона, но и в Европа, и от гледна точка на това разбиране да формулираме позиция. Подкрепяме, ако са двойка, и не подкрепяме нито една от двете, ако са отделени. Аз съм абсолютно убеден, че не е здравословно разделението на двете страни. Точно колкото съм убеден, че те трябва да получат някакво фиксирано решение, което да ги насочи към в обозримо бъдеще започване на преговори за членство в Европейския съюз. Да не забравяме от колко години тези две страни са със статут на кандидати. Значи Македония, да, мога спомня точно... 95-та година... От 90, точно така. От 95-та година, да. Македония, от 2013-та Албания. Да. От 2013-та година е Албания. Аз мисля, че през призмата на въпроса за сигурността едно подобно решение ще бъде много солидно подплатено с аргументи. По проста причина, ако щете, дори само на това, че ако в момента съвета на министрите и след това съвета на Европейския съюз не вземат решение в полза на Македония и Албания, това ще дестабилизира вътрешнополитическата обстановка в страната. Това ще изостри до крайност противоречията между управляващи и опозиция. Това ще води до тотално обвинение от страна на ВМРО в Македония и на Демократическата партия в Албания за некадърност, проварени преговори, предателство на националната кауза и така нататък, и така нататък. Така че аз мисля, че в Брюксел трябва да проведат достатъчно разум, че самия, нещо, което винаги съм твърдял, самия преговорен процес от тук нататък ще дава действително много широк, обхватен инструментариум ти да въздействаш, да изискваш, да поставяш условия. Не ги обесърчавай сега в началния момент. Допринеси за глътка въздух, за глътка оптимизъм в тези общества, и без това ги намъчихме с достатъчно много аргументи през последното десетилетие. Мисля, че тук имаме консенсус с посланник Бобев. Наистина сигурността е една от темите, с които ние можем да си сътрудничим и да поставим на дневен ред. Още повече, че България е изключително заинтересована от приемането на тези две държави, те да не бъдат разделени, защото през тях, нека да не забравяме, минава коридора Изток-Запад, коридор номер 8, за който ние толкова много години говорим, но уви, най-вече може би от наша страна не е направено много. Само че аз казах и нещо, което също искам да го извадя като акцент. България трябва да настоява тези две страни да бъдат разглеждани като устойчива стратегическа двойка и да ги подкрепя единствено от тази гледна точка. Но ако бъдат разделени, България да каже своето не, не само на разделенето, но и по отношение на надаване на начало на преговори и на която и да е от двете страни. Знам, но тогава ние отново може би се връщаме в ситуация, в която в Македония най-вероятно ще вземат връх сили, които са антибългарски. И в един момент ние отново ще изпаднем в проблем и в изолация. Ние сме комплексари, тежки, некомпетентни, необразовани като елит, и комплексари като нация, която дори не си е научила урока. Гърция оплаши ли се 30 години да налага вето на Македония, било в ООН да ги накара с бивша Югославска република Македония, било за НАТО, било за Европейския съюз, и сега Зоран Заев излиза и казва: призовавам Мицотакис и Гърция да станат лидери в региона.
Ами вие това сте... защо става? А защото Гърция има една много последователна политика. Тя знае какво иска. Тя знае какво иска, докато аз не съм убеден, че ние знаем какво искаме, че ние имаме единна политика по отношение на Македония, че сме си избистили нашите неща, за да можем да ги предложиме. Уви, за съжаление, ние нямаме яснота. Всеки има свое виждане. Всяка група има свое отделно виждане. Но аз мятам, че политика, която обесърчава Македония, политика, която ние говориме антимакедонски неща, всъщност не работи за нас, защото ние се ние конкурираме. Ние се конкурираме с Сърбия и Гърция за влияние там. Ама да, ние сме загубили тази битка. Ако ние за да не загубим от Гърция, никакъв шанс. Че и това ще имаме някакъв шанс. Нула шанс, защото ако ние просто отстъпваме, за да не дразним съседите си и да не би Гърция или Сърбия да имат по-голямо влияние, ще се окажем в ролята на фактора, който категорично препотвърждава под европейски знаменател коминтерновската концепция за Македония, както твърдим, че била коминтерновска. Никой не се замисля, че първо това може да не е коминтерновска, а някаква друга база, върху която се развива идентичността в Македония. И второ, формулирайте си какво искате, защото така, ако продължава, ние изглеждаме като, как да ви кажа, улекотена такава дори лодка без кормчия. Пътуват хаотично в някакво пространство на фикции. И както Саддам Хюсеин се опита да докаже на иракчаните, че са победители в пустинна буря, след като целият свят видя, че са загубили пустинна буря, така тук ще ни обясняват, ние сме победители, защото дадахме шанс на Македония за Европейския съюз. А всички виждат, че се издъниха по темата история. И не, че има значение, трябваше да го преформулират по друг начин. Сега, както са го формулирали и ти казват, комисията търпи фиаско след фиаско, какво казваш, когато те продължават да ти се подиграват? Тази поредна комисия, която ще се събира, няма да донесе никакъв резултат. Два дена след това трябва да има решение за датата. Какво правят тук? Много е сложен казус. Много е сложен казуса, защото в края на краищата отново стигаме до това, как сме си свършили работа по-рано. Това, което направи Гърция, за което говорихме в първата част на разговора, и това, което не направи България. Аз разбирам напълно идеята да не се фокусираме единствено върху историята. Да, съм напълно съгласен, че ние трябва да гледаме повече към бъдещето, отколкото към миналото, но да не забравяме старата Оруелова максима, че който владее настоящето, владее миналото, а който владее миналото, владее бъдещето. Точно. Тоест историята е изключително важна, ние не можем да й обърнем гръб. Още повече аз като професионално образован историк знае много добре, че в крайния край, ако трябва да се разсъждава на чия страна е историческата истина, тя е безусловно, в моите представи, на наша, безусловно, на наша страна. Но в същото време ние сякаш забравяме понякога, че процесите са в развитие, че хора в най-близки роднински отношения по един начин възприемаха нещата, живейки в България, и по друг начин, живейки в Югославия, респективно в днешни условия в Република Македония. Аз също имам роднини с произход от Прилеп. И аз знам, че тази част от тях, която живее в България, се чувстват абсолютно 100% българи. Но тези техни пък роднини, които са останали да живеят на територията на Югославия в миналото, днес на Република Северна Македония, те приемат нещата по друг начин. И аз винаги съм застъпвал тази теза, че в край на краища единственият критерий за чувството за идентичност е собственото ти разбиране. Ако аз се чувствам българин, 1000 аргумента да ми извадят, че съм китаец, не могат да променят моето усещане. Така че имало е процеси, които в рамките на Република Македония, Съюзна република в рамките на Югославия, след това Република Македония, респективно днешна Република Северна Македония, са се развивали само там. И те не се отнасят за тази част от хората с произход от Македония, които живеят в България и които поколения наред вече реализират своето битие именно в наша страна. Много са сложни нещата, и аз съзнавам колко трудно е да отстъпиш в края на краища от своята позиция, която
когато тя кореспондира с истината. Може ли Албания да помогне? Точка, да. От политическа гледна точка, разбира се, че в края на краищата нещата са наистина, наистина сложни. Колкото до Албания, тя можеше да помогне, и аз още когато преди повече от 20 години постъпих като посланик на България в Албания, съм настоявал за това. Още повече, че много от тези въпроси, албанската историография тогава, подчертавам, албанската в държавата Албания, а не албанската историография в Република Северна Македония. Да. Албанската историография тогава, когато се спореше яростно за това, примерно, цар Самуил, чий владетел, ами в албанските учебници имаше параграф «Южните албански територии в границите на Българското царство». 852 е ясно защо началото на властването, да, на светия княз покръстител, на княз Борис, до 1018, забележете. Тоест в албанската гледна точка изцяло се включваше това, че Самуилова България е българска, наистина, че е България, че Самуиловото царство е българско царство. Така че ние ето такива неща пропуснахме да използваме. Пропуснали сме ги. А добре, мислите ли, че ако наистина тръгнат към варианта, такава формула, стратегическа двойка Албания и Македония, в рамките на това да се предявява един специфичен критерий към двете държави, които подпомагайки решаването на такива проблеми, защото то става много интересен, сложен процес. Албания ще има интерес Македония да си реши проблемите с България, защото те като двойка ще се европеизират и ние ще ги подкрепяме. Така че да си привлечем съюзник. Ние нямаме съюзник. Вижте, господин Коритаров, по друга тема, но в подобна схема се движиха нещата, например, с въпроса за българското национално малцинство в Албания. Нещо, да, за което ние се борехме, нещо, да, което не искахме да се реализира, нещо, което много трудно се постигаше поради деликатността на отношенията между Тирана и Скопие. Аз това като посланик на времето го разбирах много добре, защото албанците заявяваха следната позиция. Ние нямаме нищо против това население да бъде българско малцинство, както нямаме нищо против да бъде македонско малцинство. Просто нека София и Скопие се разберат. Просто трябва да се проявява разбиране колко е трудно в един момент да се вземе решение. И от тази гледна точка решението да се официализира статута на такова наше малцинство в края на 2017 година беше един много силен жест към България от страна на Албания. Да. Много силен жест към България. Вярно е. Така че ние трябваше да използваме, те тогава дори сложиха под някакъв риск своите отношения, добри отношения с Македония, за да официализират този статут, да направят промени в закона за малцинствата. И те го направиха. Ето това беше жест на добра воля по отношение на Албания. Неща, които можеха да се случат много по-рано, ако ние бяхме действали по-целенасочено. И сега слушахте какво казва доктор Бобев. Това, което направи Албания, е добре за България или даде един неизчислен от българска страна уникален шанс на Скопие да легитимира етноразликата между македонци и българи, да покаже при едно преброяване, че македонците са в пъти повече от българите като малцинство на територията на Албания, и по естествен път да възникне един много особен въпрос. Добре, има българско малцинство в Албания, за което сте се преборили, а не се борите за българско малцинство в Македония. Ами, аз доколкото знам, ние българско малцинство не търсим в Македония, защото приемаме, че нашите братя от Вардара са българи са били, mm-hmm, и съответно в резултат на тази историческа лъжа и пропаганда през тези десетилетия те са се загубили. А до кога ще го правим това да ги приемаме като българи, защото какво проистича от това приемане? В България никога да не се отвори факултет македонска филология, да се учи македонски език, защото той в съвременния си вариант е различен, което ще на практика затваря възможността да се опознава писмената култура, литература, театър и други неща, свързани с македонската литературна традиция, защото те имат много интересни писатели. И тук едва ли не е покривно се появяват и
много малко се популяризират. До кога ще го караме така? Ами, вижте, аз не знам дали българското общество е готово за приемането на такава филология да се открие. Мисля, че никога няма да бъде или поне в обозримо бъдеще. Но също така трябва да кажем, че македонски език, макар и силно сърбизиран, той по същество ляга върху диалектите, които са били български, западните български диалекти. Въпреки силното сръбско влияние през всичките тези десетилетия и чуждите думи, които са вкарани не само сръбски от други езици, за да се раздели нашите два народа. Не допринася за добросъседство. Ти ако нямаш културен мост, а един от културните мостове е възможността да предаваш културни продукти на собствения си език чрез превод, ти си затворил едно пространство. Между другото, именно културата много се подценява. Ние някак си говорим само за политика и икономика. Вие сте абсолютно прав, че трябва да се работи за сътрудничество, включително по линия на медиите. Да можем да обменяме информация, защото фактически ние отсъстваме от македонското пространство. Там се чуват антибългарски гласове основно и това до някъде е наша вина, че ние не вземем мерки да можем да прокараме нашата позиция. Дали ще тук създадем пак, канали? Тук пак обираме до това, че нямаме съюзник, а и няма интелигентен фактор, който да ни подскаже, че ако отвориш такава филология, от това не следва, че си променяш историята, а просто отваряш един културен прозорец. С Албания нямаме такъв проблем и с Косово. Няма причини. Няма да имаме, причини, да имаме, но такъв и проблем. Там като че ли не се превежда много и не познаваме, примерно, литература албанска, било художествена, било особено косовски писатели, аз не въпреки, съм... че още преди промените, 80-те години, още започнаха да се издават неща на Реджеп Чосия, академик Реджеп Чосия, голяма фигура в косовския живот. Аз много добре си спомням, когато 99-та година Исмаил Кадаре беше провъзгласен за почетен гражданин на Тирана, присъствах на церемонията и той тогава ми каза, никога няма да забравя, че първият превод на мой роман чужбина беше в България. Това е, да, така, генералът на мъртвата армия. 66-та година. 66-та, 7-та, там някъде, да. И това е бил първият превод на този роман в чужбина. Една голяма фигура, бих казал, на световната литература, като Исмаил Кадаре. Така че има преведени немалко негови неща, но като цяло винаги се е считало, че българи и албанци, то справедливо за жалост, българи и албанци, които живеят непосредствено съседство на Балканите, не се познават достатъчно добре. Това е абсолютната истина. Още 902 година има издадена една книга от българския дипломат Недялко Колушев под псевдоним Маренин, който пише най-дългата ни етнографическа граница с съседен народ на нас е с Албания, а толкова малко българи знаят за албанците, за техните нрави и обичаи, за техните религиозни вярвания, защо е така, защо така се е получило. Той е един дипломат, който дълго време в края на 19 век е бил наш представител в Черна гора и като такъв е бил на това на специална мисия и съм чел един негов огромен доклад от около 80 страници до княз Фердинанд, в който той описва албанците, своята обиколка там и в последствие, няколко години по-късно ги издава като книга под псевдоним. Просто констатация е съвършено точна. Ние нямаме достатъчно добри връзки с албанците, нямаме достатъчно силен културен обмен, въпреки че държа да подчертая, все пак съм живял сред албанци 13 години, имам доста приятели в Албания и в Косово, познавам ги добре, имали сме възможност много откровено да говорим по тези теми. Аз гарантирам, че албанците по принцип имат едно добро отношение, позитивно отношение. Абсолютно, аз също мога да кажа това. Аз също съм чувал. Така, категорично. Има позитивно отношение. Но вие споменахте нещо ключово. Академик Реджеп Чосия е превеждан в битността му на югославски интелектуалец, на голяма Югославия, чиято част като автономна покрайнина беше Косово. Онези негови творби, които вече дават другата идентичност, идеята за Косово като независима държава. Има една книга Пике и Епаргиакшме на Реджеп Чосия.
тя си спи. Смъртта ми идва от такива очи. Смъртта ми идва от такива очи. Великолепна. Това, великолепна. Великолепна книга. Той беше по това време на бивша Югославия, той беше директор на Албанологския институт в Прищина. Защото от края на 60-те години се създаде не само Прищински университет с преподаване на албански, но се създаде и Албанологския институт в Прищина. Аз по семинарите, на които съм ходил по албански език и култура, ми е правило много силно впечатление наличието на такъв институт, активната научна дейност, която те водят. Напоследък се забелязва един стремеж към сътрудничество и на академиите на науките, и на университетите, и аз се надявам тази линия да бъде продължена. Знаете ли, сега ще ви кажа нещо, което тук никога не са го правили. Екипен принцип при провеждането на външна политика, особено по такива сложни проблеми. Дипломат, литератор, нали, смисъл, съчетание на външна политика, култура, нали, другите сегменти. Това трябва да става комплексно. Те взаимно се подпомагат. Не може да се опитваш да решаваш добросъседство, без да си отворил културни мостове. Не можеш да кажеш, че си приятел на една държава, а да казваш, няма такъв език или няма такава, аз не знам какво. А тя се развива. В един момент те ще ни задминат. Тук ще зейне пропаста на невежеството още повече. Ами това е напълно възможно, което казвате. И най-вече това за екипния принцип. За съжаление, той отсъства вече повече от десетилетия. Еми, за съжаление е така. Чакаме да видим, разбира се, те първа предстои да видим българската позиция, как ще бъде изработена, как ще мине смесената комисия и какво ще стане на 17 октомври. Благодаря ви, доктор Боби Бобев и Георги Пашкулев, бяха мои гости. Сега отиваме към новините.